Bă! Това е положението, чорбата прави мандата, а накрая пак всички ние ще им сърбаме по парата. Да ти кажа пак аз. Може? Ти по пара обичаш? Много! А? Всяко сутрин. По парата. А чорба? Трахана знаеш кой е? Е, трахана не знам. Знам кой е. Може пак нещо да се промени, бе, Рачко. Кой знае кой? Наскоро децениха нещата, така се обърнаха, че само доктор Тео Ангелов може да ги обясни. Да. Специалист. Докторе! Слушаме зрителско обаждане в паралакс по скат. Сволещ Тео Ангелов. Тео Ангелов, имам друго нещо. Сега един рубладжи беше притиснал там на стената и викаше: извини се, бе! Извини се, бе! А зрителя не е прав. Тео Ангелов и Волен Сидоров не са заедно от сега. Те отдавна развиват силната връзка между лекар и пациент. Да, още през 2013 година доктор Ангелов се съгласи да поеме сложният случай Сидоров в своята клиника. Също така бих искал да направя една забележка относно психичното състояние на Волен Сидоров. Вие виждате, че Волен Сидоров гледа в една точка. Второ, той постоянно прави някакви такива движения и мимики с лицето си, които показват, че не е съвсем добре. Една от мимиките, които Волен Сидоров много често прави, това е да си подръпва краищата на усите по този начин. Второ, постоянно бърчи челото си по някакъв такъв начин. И като прибавим този... Сами виждате, че при постъпването си в клиниката, пациентът е бил в доста тежко състояние. Когато му той има страхова невроза, психично разстройство, въобразява си, че някой ще го стреля. През януари 2014 доктор Ангелов свика специален колоквиум, на който предписа медикаментозно лечение на пациента. Сидоров, той просто аз ви казах, че не е добре човека, може би. И най-добре за него е да пие хапчета. Скача на всеки, разбирате ли, медицината е напреднала, има такива хапчета, които едно само сутрин се поема и целият ден ти е айляк. За съжаление, хапчетата проявиха странични ефекти. И след време, състоянието на пациента ескалира. Отново признак на параноя, че действителността, която ни се случва, не е тази действителност, а друга, че има някакъв заговор, че илюминатите го преследват, че някой го следи през телевизора, че има срещу него конспирация. Някъде по това време доктор Ангелов реши кардинално да смени терапията с хапчета с революционно нов подход. Той би трябвало да сменя памперси, да топли мляко, бутилката с мляко, да носи минерална вода на съпругата си. С две думи, семейна терапия. След бърз психоаналитичен курс в клиниката и пациентът е като нов. Значи, ако Волен Сидоров влезе в една клиника за един месец и излезе оттам възродени по-чист човек, това лошо ли ще бъде според вас? Тогава никой не вярваше в успеха на доктор Ангелов. Но ето, че само няколко месеца по-късно той е факт. Волен Сидоров е чисто нов човек. А неговият личен лекар е видимо доволен от постигнатото. Вижте сега, доколкото разбрахте вие и целокупния български народ, Волен Сидоров преживя един нравствен катарзис. Оттърсване от злото и връщане към Бога, което не е никак лошо. И той вече е променен човек след тези неприятности, които му се случиха на улицата пред надвис. Така че Волен Сидоров вече е променен и като поведение, като държане. С помощта на Бога и на доктор Ангелов, един пациент се оттърси от злото. А нравствен катарзис преживяха всички участници в тази дългогодишна драма. Той ви каза: извини се бе, като притиска за стената. И че почнаха и искаха да биете милиционера даже. Да. А и той беше. Дай. Ем,
mai чуе Волен Сидоров с неговия катарзис. Да, бе. Остави, че се постави себе си, а ви взе да се постави и доктор Тео Ангелов. Горките, Василев, горките, как намират сили днес да преглътат всичко това, което са избълвали един срещу друг до вчера. Кажи ми, това трябва да имаш велика сила. Сигурно не мога да спа. Страхотна воля трябва да имаш ти. Не знам.